Здравейте, драги приятели на Спортал БГ! Както вече знаете, аз не съм Джет Ли, аз съм Фаншън и днес ще ви представя едно бойно изкуство от Япония. Не, няма да си говорим за Шотокан, нито за Кьокушин, няма да има нищо общо с карате. Днес ще говорим за айкидо. Като заговорихме за айкидо, ще е голяма загуба, ако не споменем и този човек. Не, определено не този отляво. Имах предвид Стивен Сегал. Оказа се, че зад под обсада е чупил китката на емблематичния агент 007 сър Шон Конъри по време на тренировка. Точно така. Един факт, който мнозина от нас знаят. Шон Конъри има издържан изпит за втори дан по айкидо, което ще рече, че е горд притежател на черен колан. А сега нека разясним какво е айкидо. Разбира се, не аз ще ви обясня и покажа, а един от най-добрите айкидо сенсеи в България. Здравейте, казвам се Стефан Златев и съм преподавател по айкидо в клуб за бойни изкуства Айкибудо. Аз съм председател на клуба и съм член на Българска айкидо федерация. Член съм на управителния съвет и на техническата комисия на федерацията. От колко време се занимавате с айкидо? И сега сме 2017-та, всъщност тази година имам юбилей. Клубът ни става на 10 години, а аз правя 30 години айкидо. Започнал съм при сенсей Георги Иванов през 1987 година. Честито юбилей на вас и на клуба тогава. Как открихте айкидо преди цели 30 години? Ами да, беше странно, въпреки че преди това доста време търсих. Може би ще разкажа после за това как се получиха нещата, но мои съученици в СПТ по машиностроене Владимир Комаров казаха, че са записали айкидо. И съответно аз бях много впечатлен, тъй като много ми е говорено преди това за айкидо. И така се записах. Отидах на стадион Академик, там в залата по джудо на Емил Прокопов и там практикувахме айкидо. Така попаднах при сенсей Георги Иванов и така се записах. А защо точно айкидо? Какво точно ви грабна в айкидо? Всъщност това е доста така дълга история. Всъщност бях много малък и тогава за първи път се прожектирах филма Айкидо. И съответно майка ми купила билет и иска да ме води на филм. Само че ме си ме интересуват игрите. Това си ми е било на мене. Съответно са отишли с война ми и са го гледали, разбира се, и после направо така изиграха ми го почти на живо. И тогава всъщност съжалих, че не съм го гледал и доста дълго време търсих този филм. Те го даваха в филмотечно кино Дружба, но нямаше дълго време прожекции или поне аз не съм ги оцелвал. И така се получи, че може би на 12 или 13 годишна възраст успях да го гледам в филмотечно кино Дружба, съответния филм, филма Айкидо, и бях така страшно впечатлен. Това да остави, нали, изключителен отпечатък. В общи линии това, което едно дете си е представило в главата, нали, как се случват нещата, и това, което видях всъщност в филма, съвсем така добре съвпадна. И от тогава всъщност започнах да търся айкидо, но по това време нямаше и как да се намери. И затова бях и толкова изумен и изненадан, когато моите съученици в 9-ти клас, нали, ми казаха, че се записали на айкидо, и така стана. Също така стана спойката. Това беше накратко как Стефан Сенсей е започнал своя водопът. И за да не ви бавя повече, сега ще навлезем в същината, а именно какво е айкидо. Това всъщност е въпрос, който постоянно се задава в цял свят. Всъщност това е така и доста философско понятие. Много трудно би могло да бъде преведено точно айкидо. Това е точно това и това е. Поред иероглифите, нали, ай, съединение, обединение, единение, съюз, ки, всъщност това е силата. Енергията, всепроникващата сила, всепроникващата енергия, енергията на природата, на мирозданието, на Вселената. И до е пътя, начина, по който това да се постигне, и съответно пътя, който да се върви от човека, който се занимава с практикуването на айкидо. Или може така да се преведе като начин, път,
за постигане на хармония с Вселената, т.е. с природата и съответно и с самия себе си и в по-така философски план и с Бог. От моя опит, когато споменем айкидо, повечето хора се сещат за самоотбрана и за отбранителни техники. Има ли по-офензивни техники или удари в айкидо? Има, но много малко се практикуват. Това е така наречената темивадза, която спомага за направата на самите техники в айкидо. Това са удари, които помагат за взимане на центъра на партньора, така че той да се дестабилизира. Също така по-старите майстори са правили така наречените удари по витални точки, т.е. които могат да на енергийно ниво да те дестабилизират. Но това аз лично вече не съм го виждал. Има място, където това се преподава. Това е в Ибараки Шибудоджо, в Ивама в Япония. Но тук там има и някои други сенсеи, които работят това. Но масово има вкарване на теми по време на правене на техниката. Без теми, техниката много трудно би могла да бъде направена, т.е. без удар. Има ли състезания по айкидо? Аз лично много се радвам, че в айкидо няма състезания. Това по принцип е в цял свят, с изключение на едно течение в айкидо, което се казва Томики айкидо, създадено от Кенджи Томики. Съответно там има състезания. По Томики айкидо се организират състезания в цял свят. Но по айкидо, по принцип, състезания няма. Това е и завета на създателя на айкидо сенсей Морихей Уешиба, тъй като това провокира изключително много егото. Това и друг път, съответно съм го казвал, но това вреди на самия човек, вреди и на хармонията, за която става въпрос в айкидо. Тоест, когато искаш някой да нападнеш или да го удариш, ти вече влизаш в противовес с природните закони. А това е в страни от цялата концепция за айкидо и това, което е създал сенсей Морихей Уешиба. А има ли възрастови ограничения в айкидото и на колко е най-добре да се започне според вас? Възрастови ограничения няма, с изключение на долната граница, нали, за малките дечица. Обикновено се смята, че след 9 годишна възраст тогава е най-добре да се почне. Тъй като тогава вече има някакво осъзнаване, някаква поне минимална осъзнатост в практикуващите. Но деца се взимат и от по-ранна възраст, т.е. при нас, например, най-маничките са от 4 години. Съответно, нещата от айкидо, които се преподават в тази възраст, са по-скоро насочени към изграждане на двигателна култура, съответно на някои навици по отношение на дисциплината. На уредба, устройство на зала, на иерархия, на уважение към по-старшите, на уважение към по-възрастните, на уважение един към друг, тъй като знаете, че в бойните изкуства има така наречени арей и той стриктно трябва да се изпълнява. Тоест правилата в доджо са еднакво валидни за всички. Тоест това помага на самите деца, говоря, нали, за тези мъничките от 4 години нагоре, съответно да почват постепенно да свикват с това, да се учат на някои такива порядки, които биха били добри за едно бъдещо общество. Т.е. те като пораснат, вече знаят какво е иерархия, знаят какво е уважение и го прилагат в живота. Каква е нейната философия? По-дълбока, разбира се, и на какви физически навици ни научава айкидо? Всъщност айкидо си е бойно изкуство, а всичко, което е присъщо за бойните изкуства, го има и в айкидо. Но има много школи, които са отнесени по-към философската част на айкидо и не практикуват физически упражнения, което, разбира се, за мен не е добре, тъй като това е бойно изкуство, иначе би било само философска доктрина. А нещата са обединени едно в друго, т.е. това е бойно изкуство с философска доктрина. И тя е точно тази, за която говорихме. Всъщност тя произлиза от самото наименование на айкидо. Айкидо всъщност в дълбоката философия на сенсей означава, че айкидо е любов. Тоест, познавайки, как да кажа, любовта на Бога, това е проява също чрез айкидо и чрез философската доктрина. Много е трудно точно тази част да бъде обяснена. Всичко, което знаем за айкидо, са хватки с ръце против ръце или оръжие. Живяли сме в пълна лъжа. В айкидо има и кати с джо или късато яга. Нямах предвид отбрана срещу джо с голи ръце, а истински дуел джо срещу джо.
А как се развива българското айкидо? Значи българското айкидо така абсолютно с гордост и смелост мога да кажа, че се развива в изключително правилна посока и на високо световно ниво. Тъй като от много години се занимавам с айкидо, познавам се с повечето хора, които са минали по този път на айкидо и хора, които са почнали и преди мен да тренират айкидо. И знам какво е нивото на българското айкидо спрямо световното ниво. Имаме страхотни учители, имаме страхотни майстори от всички организации в България. Те са няколко. Това е Българска айкидо федерация, Национален айкидо съюз, Българска айкидо асоциация, както има още други допълнителни организации, като Такемусо айкидо България, Буджуцу академи, които също се занимават с айкидо, и със сигурност ще пропусна още някой. Просто не искам да ги изброявам всичките до край. Има страхотни учители в България по айкидо, които са на световно ниво. Както винаги, един въпрос за накрая. Един човек, практикуващ айкидо, дали би могъл да се справи в реална ситуация, ако го нападнат, например, на улицата? Тогава айкидо ефективен ли е? Всичко зависи от самия човек. Всичко зависи от елемента на изненада, от елемента на подготовка, от това дали е практикувал само в зала и т.е. така айкидото му е стерилно, или има и други помисли. Същото важи и за другите бойни изкуства, т.е. и за карате, и за каквото щете друго бойно изкуство. Т.е. това, което може да се случи на улицата, в крайна сметка е много по-опасно и аз лично не съветвам никой специално да опитва това, в това степен самоуменията. Има много сериозни хора, които се бият само на улицата. И смятам, че тяхното улично изкуство заради психиката много пъти е много по-опасно от стерилното изкуство в залата. А дали ще може да пробваме, да видим дали е ефективно все пак айкидото? И нямам нищо против. Не знам, как ти се струва? Перфектно. С тази хватка Стефан Сенсей ми показа, че не е нужна демонстрация, за да докаже, че айкидо може да се използва и в реални ситуации. Всичко, което ни обясни, е, че айкидо е една дълбока философия, която ни учи на хармония, уважение и дисциплина. Правилата в доджо или залата важат в пълна сила и извън тях. И не бива да забравяме, преди всичко, айкидо е бойно изкуство.